Ами ние всъщност ПГА се занимава с толкова много проекти в последно време, като проекта Холограм, като Нитро, като Leaders. Всичките са свързани с колеги от чужбина по някакъв начин, но е факт, че не бяхме пътували в чужбина скоро. Организацията беше много набързо всъщност и учениците, с които успяхме да заминем, бяха хората, които реагираха страшно бързо, за да искат да участват в този проект. Имаше ли ентусиазъм? Ентусиазъм имаше доста и според мен голяма част от този ентусиазъм идваше от това, че не знаеха какво да очакват. Родителите сякаш бяха по-развълнувани от учениците, че заминават на някъде. Но като цяло децата бяха много отзивчиви, бяха много организирани, стегнати. Класните им ръководители страшно много помогнаха, за да станем организацията максимално бързо. И мисля, че наистина за около 2 седмици успяхме да организираме подбора и на кандидати, защото имаше и процес за подбор на кандидати, имаше доста желаещи, така че мисля, че избрахме възможно най-добрите хора, с които да заминем всъщност. Трябва да формулираме главната цел. Каква беше? Главната цел на проекта беше да се обмени опит и знания между учениците в ПГА и учениците в Италия. Училището, в което отидоха, беше в град Губио. И беше STEM, свързан с STEM проекти разни, STEM неща. Но аз като не STEM човек не мога да обясня. Може би всъщност учениците ще обяснят по-добре какво точно се правеше в училището в Губио. Ами ние сме в STEM зала, в която е много близка, доста близка към нашите зали тук в ПГА. Сега малко по-добри са, нали, не мога да отрека, но като цяло направят много различни неща от това, което ние вършим тук. Като цяло мога да се похваля, че аз придобих нови опити от тази сфера, която те правят. Те програмират и също вършат и хардуерната и софтуерната част ръка за ръка. Заедно ги правят. Съпоставката. Да, правят и двете едновременно, което е много добре за усвояване на практиката по-лесно. Материалната среда, установката там. От към материална среда, те са малко по-добре и с повече оборудване, по-ново и удобно за ползване, но като знания и материя, която се разучава, учим едно към едно, включително като ниво на програмиране, хардуерните науки и като цяло за електрониката. Те как реагираха? Имаше ли взаимодействие? Интересно ли беше да разберат нещо повече за нас? Те бяха наистина развълнувани. Наистина, особено подаръците, които им подарихме от тези, които ни помагаха, бяха много така широко усмихнати бяха. Много гостоприемни бяха готови да помогнат на всеки, който имаше нужда. И със сигурност искаха да научат още повече от нас, ако бяхме там малко повече време. Мисля, че щяха да бъдат, макар и с трудна комуникация, ще да има, нали, някакви приятелства за формени там за кратко време. Не разменихте ли някакви координати за бъдещи връзки? Не, нямаше размяна на координати. Само на опит, само размяна на опит имаше. Имахме възможност, благодарение на колегите от училището в Губио, те малко длъжностите им, административните са малко по-различни от нас, но да речем директорите им, разходиха ни из училището, успяхме да се запознаем с тяхната материална база и наистина при тях условията са малко по-различни в училищната система, но като цяло училището им беше страшно хубаво и наистина чисто технологично беше много добре, материалната им база беше много добра. Учениците нямаха възможността да влезнат в техния физкултурен салон, който всъщност е спортна зала, която те даже дават под наем.
Да, тя е голяма и тя е направена професионално, но това всичко е в подкрепа на общността, на самия град, на държавата, на региона. Самите ученици, колегите изказаха страхотни впечатления от учениците ни. Общо взето програмата, която им бяха планирали за 2 или за 3 дни и казаха, че техните ученици правят за 5-6 учебни часа. Нашите ученици успяха да свършат тази работа за под час астрономически. И излишно да казвам колко много съм горда с тях, защото те наистина успяха да впечатлят колегите от Италия, което не беше целта, но беше много приятен ефект от работа, която свършиха. Много ми беше приятно да видя как нашите ученици нямаха дори почти нужда от инструкции какво точно трябва да се прави. Те много бързо разбираха каква е целта на упражненията, които им се даваха и смятам, че това е само доказателство за тяхната добра подготовка и за нивото, на което са и че е всъщност абсолютно конкурентно на италианското. А кое беше най-впечатляващото нещо там? То може да не е едно. Стълбите! Може да не е едно. Ами ние имахме доста богата културна програма. През цялото време се запознавахме с културни исторически обекти. Единия ден, в първия ден реално, който имахме цял, обикаляхме из град Перуджа. После 2 дни в Губио, където имахме възможност да разгледаме малко, защото все пак имаха упражнения в училището. В Перуджа отново се запознахме с местното мини метро, което е като надземен лифт под формата на влакче, като цяло между лифт и метро. Те го наричат мини метро, но нямат подземна железница там. Беше доста впечатляващо да се види. Учениците, общо взето, никой от нас не очакваше да види каквото и да е. Казаха ни, че ще видим едно мини метро и ние всичките казахме, добре. Обаче като го видяхме, всъщност беше много интересно, много впечатляващо това, което видяхме. Успяхме да се запознаем с устройството, с структурата на цялото това съоръжение. Успяхме да видим град Асизи, който след Ватиканен вторият най-важен град за католическия свят. И мисля, че откъм обикаляне обиколихме много. Естествено, ядохме много италианска храна, ядохме много паста, имаше лазания, имаше пица, имаше джелато, имаше много неща. И като цяло мисля, че никой от тях не беше свикнал да яде толкова много паста, защото ние ядяхме 2 пъти на ден. Но естествено всичко беше много вкусно и мисля, че този вид преживяване определено обогатява, но и променя по някакъв начин мирогледа. Със сигурност не са знаели колко вида паста има, вече знаят, че има поне 6. Защото сега поне толкова. Да, Марк особено, който беше с нас, хареса много италианския сладолет. Може сигурно да изяде 3-4 порции една след друга. Един от най-интересните моменти според мен беше, че съвсем случайно срещнахме кмета на Губио и се снимахме с него, подарихме му и тениска на ПГА и като цяло беше доста вълнуващо, защото този човек се разхождаше спокойно из града, нямаше охрани, нямаше по никакъв начин. Достъпът до него беше абсолютно свободен и всъщност го запознахме с нашата дейност и с причините, поради които сме там. И беше доста забавно. Не знам, тук вече Марио Методи да кажат какво най-много им е харесало. Какво си обогатихте? Освен стълбите. На мен също аз искам да обърна внимание на тяхната природа, много красива природа. Аз извън на толкова далечно разстояние не съм пътувал много отдавна. И да снимам, да имам възможността да снимам и да видя с очите си такава природа, просто беше наистина много добро преживяване. Храната също много ми хареса, със сигурност, не мога да го отрека. Хареса ми така да ям по много пъти на ден. Също какво ми хареса? Хареса ми денивелацията на града. Хареса ми как катерих на високо и слизах от високо по стълби и не само по стълби. Физическа активност, да. Нали, освен, че се яде много и
и трябва също да сме много активни, да поддържаме. Какво ви хареса в Италия? В Италия всичко ми хареса, особено посрещащата фирма. Тя беше недостижима в обслужването си и помощта и вниманието, което ни оказа, беше на най-високо ниво, което можеше да се очаква. Какво мислите за италианските ученици? Италианските ученици много добро впечатление ми направи. Първо, че са много културни и възпитани. Второ, в училището, където бяхме, нямаше камери, което беше много забележително за нашите условия. Часовете се провеждаха при отворени врати. В междучасието не се викаше и крещеше, както при нас се случва. И учениците са доста добронамерени към нас и бяха идеално протече занятията за Ардуино. В общи линии нещата се случваха така, че нямаше за какво да се оплачем в крайна сметка. Всичко беше прекрасно. Телослужението. По италианската природа е по-различна от българската. Аз съм пътувал също, българската природа е много разнообразна. Да, обаче тяхната е по-различна. Тяхната е, те имат по-различна растителност имат от нашата. В някои райони, нали? Да, някои видове растения и дървета много ми харесах. Защото приличаха на тези, които има и в Испания. На мен лично любимата ми част от самото обикаляне беше това, че са запазили старите части на градовете и са се опитали да ги модернизират, без да ги разрушават самата история в тях. И самата архитектура, не само на църкви, кули, стени, абсолютно всичко беше естетически прекрасно направено. Това е една от любимите ми части. Другото, като на всички останали, храната. Запознали се с нови хора, направили нови връзки в Италия? Да, в Италия имаше доста така приятно настроени хора, особено тези, които бяха в училището в Губио. Там ни бяха дали Ардуино платки да сглобяваме и в един сайт, къде трябваше да направим като самата идея, като една схема, която после трябва да я пуснем на тая платка. И там децата бяха много дружелюбно настроени, те просто ни много добре ни обясняваха и говореха английски, което там беше сравнително рядко срещано явление. Би ли продължил да изучаваш Ардуино? Значи Ардуиното е интересно като идея, с него могат да се направят много такива древни неща, като например ключ за лампа или подобрено улесняване на действията или роботика. Но аз като цяло не мисля, че ще продължа да се занимавам с такова, защото съм потеглил пътеката с .NET и съм по-към виртуално настроената част на програмирането, а не толкова като физическата хардуера, съм чист софтуер. И като цяло това е. Как беше преживяването в Италия? Преживяването в Италия беше много хубаво. Имаше много красиви клетки в града. Един от градовете, които бяха в Перуджа, имаше 77 църкви и беше много яко как всяка църква е уникална и имаше много хубави храни, сладоледа им беше много хубав, пицата им беше много хубава, пастата им беше много хубава. Хората са много по-дружелюбни от България и в Италия... нямате да питате. Би ли посетил някои от другите градове в Италия? В Италия видях как всеки един град е уникален и архитектурата е различна. И има много дълбока история зад всички градове. И затова бих наистина бил заинтересован да посетя други градове, за да науча тяхната история и тяхната култура. Какво мислиш за италианските училища? В град Губио видяхме
училището, което има много подобни специалности като нашите тук в България. Също така оборудването там в училищата е на много високо ниво. Какво ново научи за Италия? Новото, което научих за Италия е тяхната култура, начина им на хранене, много интересната им архитектура. Също така и Ще представят в Перуджа. Като цяло много добре, хората са много приятни, добро посрещане, добро изпращане, градът е хубав, имаше много хубави улици, метро, всичко беше много хубаво и приятно. Има ли нещо, което би искал да направиш в Италия, но нямаше време? В Италия бих разгледал по-обстойно Азиси. Там бяхме за един ден и успяхме да разгледаме няколко църкви главно, с доста богата история. Обаче, според мен нямахме достатъчно време да разгледаме всичко, което бихме искали. Кой от трите града ти хареса най-много и защо? Не мисля, че има някой град, който ми е харесал повече от останалите. Всеки имаше какво да предложи като цяло с история, с архитектурата си, дори с поведението си като цяло. Хората навсякъде са мили, учтиви, биха помогнали ако има нещо. Някакви поуки, някакви нови идеи за по-нататък. Ами, според мен една от основните поуки трябва да е, че учениците не трябва да се съмняват в себе си, не трябва да се съмняват в собствените си възможности и знания. Трябва да бъдат уверени, че могат всъщност. А ако не могат, много бързо могат да се научат как се стават нещата. Другото, което е, че когато ходиш в Италия, трябва да си с удобни обувки, защото има много обикаляне. И и да си готов наистина да ядеш страшно много, защото то там просто нямаше как. Шегата на страна, наистина, аз мисля, че един от най-ценните уроци, които нашите ученици извлекаха от цялото това преживяване, беше, че те всъщност са добри в това, което правят и наистина абсолютно конкурентно способни са на своите съученици от чужбина. И от България, нали, аз съм абсолютно убедена, че ако си дадат малко повече, ако вложат малко повече усилия, не че няма ученици, които се стараят, но ако всеки от тях ако всеки от тях има цел, има повече целеустременост и полага малко повече усилия, всъщност можем да постигнем адски много. И те самите за себе си. Така че се надявам, че хората, които бяха в Италия, ще успеят да го разпространят това послание. И те вече го правят. Аз, доколкото знам, разказвате доста за преживяването. Вашите поуки какви са от това приключение? Аз от към поуки е, че аз бих отишъл там колко се може по-скоро отново. Отново бих посетил Италия. Сега няма да е същата част на Италия, защото няма смисъл, защото някое друго място трябва да е. И горе-долу това. Отделете време за Рим. Къде си в Рим? Само в Рим. Да, на мен най-тъжното нещо беше, че не можах да видя Рим в центъра на Рим. Нямахме време за Рим определено. Да, но не може всичко. Като поука, освен че трябва да си подготвен психически за Италия, защото това си едно прекрасно преживяване, трябва да се гордеем с това, което можем и учим тук. Ние сме напълно способни даже да ги затминем. Просто, както госпожата каза, трябва да си дадем малко повече зор. Ако трябва да покажете нещо на италианците, които биха дошли тук, примерно, идвайки тук на гости при нас, какво бихте им показали? Ами понеже аз бях толкова впечатлен от тяхната природа, бих направил същото, да им покажа нашата природа. И то точно в центъра на Балкана, където е сърцето и на България. Като цяло. Аз бих наблегнал повече на историята и на културата на България. Народното, фолклора ни, музеите с всичко относно революцията, как сме се освободили.
руско-турската освободителна война. На този аспект от България бих наблегнал, културния. Аз пък бих наблегнала на античния аспект от България, в интерес на истината, защото нашата държава е с много богата история. Стара държава сме, имаме толкова много. Римската империя е била тук, имаме много артефакти, които са интересни. Според мен на италианците би им било интересно да видят своята античност в друга държава. Но тук би ги комбинирала нещата, може би след Балкана ще ги заведем в Търново и оттам ще ги заведем някъде другаде, но определено историческо-културната част аз бих наблегнала на нея, природата си е навсякъде около нас и мисля, че италианците ще оценят така или иначе, но аз бих ги завела в Рила, интересно, не само в Балкана.